Добре. Здравейте, хора! Днес ще играем Майнкрафт. Ще правя епизоди и нещо като малка поредица, обаче няма ги номерирам. Първи епизод, втори епизод, със сезони няма да има. Просто е така за кеф. Добре. Сега тук е моят приятел Мишо. Днес с него ще правим клип. Тъфу, нещо ми стана на телефон. Ето, оправих го. Не, още не съм. Май нещо на пръстите имам. Нещо мазно. Както и да кари, това ми прави по-гладко правенето на неща, ама много гадно е така. Трябва да си го забърша самия екран, то всека ще нацапа не знам от какво. Нещо много слузесто. Аз не знам къде съм си го слагал, това да ми е слузесто. Или поне не го слагам на слузести места. Не, както и да е, оправихме временния проблем. Сега клипа няма да е много дълъг, защото имам лиценз за не повече от 15 минути клипове. Освен ако не си направя нов лиценз, тогава ще имам за повече. Да, който иска да гледа повече от 15 минути клиповете, в коментарите пишете хаштаг добавка, за да се знае. Аз ще ги прочета и ще видя който иска. Ще се постарая да го направя. И така. Сега тук малко ще си направя някои неща. Първо ще започна с крафтинг тейбъл. Да, ето го скина ми. Якото паче знае да яде мезе. Така. Готово. Сега стик и един крафтинг тейбъл. Опа, аз къде го... what the fuck, я вижте къде закачих крафтинг тейбъла. Мафак. Ето така, една кичка. И може би още малко стига за всеки случай. Така. Някъде. Аз съм готов. Къде го закачих, ева такив. Това не е дълбоко. Тихо бе. Правя клип. Така, хора, казах, който иска да е повече, да е много по-дълъг клипа, защото и на мен ми се иска да е по-дълъг клипа, обаче не знам дали ви ще искате. За да знам дали искате, пишете хаштаг бонус в коментарите, за да се знае, пак повтарям и така. Добре. Ето го и Мишо. Той е червения рейнджер. Ей, Мишо. Съдърък къпъл, ко не чува. Песента на Павел Колев и Ицак. Така. Тук има песенца, на мен ще ми е нужна храна, така като гледам. Няма да е зле да си взема от първото. И да отида си хвана малко пилето. Дай много да речеме цялото пиле. И така. Ала тъфуве. Ела ми вкусно пиле. Ела тук. Нужно ми е бутчето ти. Ела, искам кривца за вечеря. И брат ми се присъедини. Както виждате, Боби се присъедини към играта. Аз тук май му виждам името. До Мишо май. Не. Боби не знам къде е, така че ето тук оставам. Как зад мене, бе? Обърни се. Но зад мене. Обърни се. Да. Тия не са ми нужни, някъде ще ги свърля тук, може би. Тук ще изхвърля нещата. Не знайно защо, хора, аз се опитвам си правя сам клиповете.
Ама всеки път има хора с мен и това може би е добре. Добре, аз отивам на некъде да правим нещо. Отивам много ме кефят лилиите. Така правим. Ще се опитам да скочим до другото. Опа! Опа! Ей, потанах. Нямам равновесие просто. Моят герой е малко пиян. Сакат. Буклук е моят герой. Да. Ти. Къде? Ти. А сега аз отиваме нататък, защото виждам пилели. За едно, двете пиле. Пилище! Леле, отведнъж. Ма и двамата ли ме последвахте? Не. Мишо не ме. Тук има ти пелета. Ах, паднах от дупка, мамо. Окей, хора. Така. Аре де. Аз имам да търсим овци. Казва се овце, не овци. Бал. Тук има някаква дупка, моя пещера. Просто дупка. Между другото, на един от сървърите ми, ако знаете на какво просто попаднахме, а тук има пещера. Който иска да дойде с мене, хора? Тук има пещера, хора. Къде отиде, бе? Ела, бе, Боби. Ти ще ми видиш името. Аз съм на Камп Nou. От тук виждам и овца. Дай я! Ма не съм я убил. Дай ни я. What the fuck? Ицака, мада и фака. Убих я и така. Къде сте, хора? Аз съм... Не търся. Аз ви търсим вас двамата, защото открих някаква пещера. Аз търся овца, защото ти минали реката. Да. Защото аз се минам сега. Значи аз да отивам към нея. Боби нека да се изгуби, хора. За тебе си. Зад мене къде? Ела. Какъв е това дейт на черната вода? Брат, ела да намериме Мишо и да ви заведа при пещерата, къде я открих. Аз съм там на черна овца, майка. Знам къде си, нали аз предполагах. Стана този това лошо. Ти си при блатото, да, почва се стъмва наистина. Брат, следваш ли ме? Къде си? Боби. Аз имам една пържолка. Ама следваш ли ме? Да. Аз съм при тъмната вода. Аз имам едно пилешко. Аз прием 2 пилешки, 2 от овца и 3 от прасе. От овца ли? Да. Ще да. Що? Ти колко бутчета имаш? Трябва едно за легло. Ти искаш вълна. Ама ако ми даваш да спим и аз на него понякога. И аз си сложи мече, че... Къде сте и паяци ще ме убият? Не те виждам. Нали уж си при блатото, ние сме. И да. Аз съм там. Боби... Къде служи крафтинг тейбълса? Къде... Знам, ние плуваме от среща. Не видим къде си ти. Идвам... Там и при мен има един слон. И при нас с бобката има един. Аз ще го убия, брат. Видях имената. Ние видяхме това. Аз ще го убия, брат. Идвам да ви помагам. Как ще умреш? Не знам, мама, Боби не иска да ми помогне. Помагам. Това е буклук. Не иска да помогне. Ми трябва вълна да залегло. Убихте го. Аде сега с мене. Има меч. Има меч, жена. Аз ще го убия. Там има скелет. Даде ми курици. Няма никакъв меч. Трябва да убием оня скелет, брат. Ела. Аз нямам това нищо. Мишо го оттепа. Трябва малко дърво и да заспя. Къде си, брат? Песента, къде си, брат? Там има крипър, Мишо, изчезвай. Чак. Тук има желязна лопата той. Некой ме уби буклук. Зомби победи King in the Dark. King the Dark, бе.
Не ми знаеш името. Грамоти. Отивам си взема нещата, вие не ги пипайте. Крипър, мама. Хора, не ми пипайте нещата, аз идвам при вас. Ендърмен. Зомби е учен. Да. Дай го, аз го виждам от тука. Не. Хора, вие взехте ли ми нещата? Ще му бие. Да, там са ти нещата, ти каза да не ги изпипаме. Не го гледайте в очите. Гледайте надолу. Повече. Нападайте. Да. Майка му. Нищо, вземи вълната. Не мога, умрях. Съм сигурно той ни взе това. И двама ги нещата. Никой не ги е пипал. Аз оставам. Трябва да го убия. Къде е ендърмена? Ай го е, сега ще го закопа. Вземи нещата. Къде са ти? Да ти ги взема. Да. А те къде са? Не, къде беха? Трябва ми сега вълната. Залегло. Не знам къде са ти. Аз ще ги потърся. Човек, не ти ги откривам. Алкател. Крипър се опитва да ме гръмне. Ма аз ми сподели. Брат, пази се, че за тебе има крипър, мене ме преследваш. Напусна ли? Да, то стъп се. Всички напуснаха сървъра, само аз не съм. Как си го напуснал, като ти видим името там? Аз ти го виждам от тук, човек. Човек, виждам ти името. Не си напуснал. Нещо си се движиш. Това интернет не е ли бързо? Не, на също е върти бързо. Гръмни майка ти шашава. Сега знаете ли какво е дълбоко? What the fuck, това да го направи дълбоко. Мястото. Хора, добре. Така, брат ми се махна, ама нещо зацепи и още му седи там клипа. Не забравяйте да се абонирате за мен. Дайте един палец нагоре. Абонирайте се да ми спуснете този... Абонирайте се за Мишо. Той се е писал King_Мартинов. Абонирайте се за брат ми. Как ти е канала, бе, Боби? Божидар Петров. Абонирайте се. С снимката на FIFA. Марко Ройс. Да, с Марко Ройс. На Мишо снимката е някаква на Лео Меси. Абонирайте се и за него. Така. Абонирайте се за мен, дайте един лайк нагоре и не забравяйте да натиснете subscribe бутона, ако искате да продължим тази класация. Както ви напомних, дайте хаштаг бонус, за да се знае, че искате повече от 15 минути клип. Аз бях King the Dark. Дайте палец нагоре и чао!